3-1. Още 2 минути. Много женски им ги биме, трябва по-силно. Ами аз това казвам, ама няма кой да слуша. Не, Пешо, няма смисъл, дръжте топката, дръжте я. Отзад я дръжте. Не ми я давайте, се уморите много, бе. Яско, айде! Айде, още 2 минути, момчета! Само 3-1, дръжте, имаме възможност. Браво, бе, това е! Назад, Яско! Гледай го, къде отиде сега? Не им скачайте! Браво, Боги! Да, браво, Боги! Ей! Това си, майка. Аре, има начин! Намерете го! Ма не, бе, защо му скачате и двамата, бе, човек? За кому? Бранко, тихо са. Не им визете, защото така се откриват хора. Не чакайте да се уморите, защото 10 минути. През 5 минути се въртете. Първото чакате 10 минути. Няма смисъл, виж какво е темпото. Те тичат като луди, евати. И те имат една смяна, евати, и търчат ски, как търчат.